И Коста Хора, аз съм КБПГ и днес ще снимам малко AWP сервер, но в някакъв руски сервер такъв. Малко да поснимам. Мисля, че вече почна да снимам повече. Може да чуете как те тъпи руснаци говорят. И зад мен ще ме убият винаги. Хайде да ги мутнем. Може да не играем отбор поне малко минути. Малко ми лагва. Понякога издава много гаден звук. Така, не знам дали на вас ще е много интересно да видите как играм. Това ще направим ей така. Може да по-добре. Аре, убейте се да бе това вземе. Ами, с нинджата и още двама негови приятели може да снимаме още един епизод на хорор мапове. Аз не участвах в предните два или един. Не участвах, понеже не бях тук, нямах комп. Много се излагам. Да. Така не знам дали още е качен клипа, в който казвам, че ще снимаме един канал. Мисля, че още не е качен. Но да, и ще има клип на лига, понеже нещо стана с OBS, там теглихме Фрапса се ебаваше с нас. И не го заснехме, но сега ви казвам просто, че ще има клип. Че сме в един канал, майка ми ще. Трябва да спра да псувам. Ще се спра. Не скоро. Да, и днес. Те се спира да чуват. Така, не знам дали този клип ще лаги както. Дано те руснаци да не се чуят как крещят като види. И защо не може да обяви? Ще си купя нов комп. И като го купя, няма да лаги. И ще има много повече клипове. Много клипове ще има. Просто няма как да снимам на лаптопа. То ще имам лаптоп. Мисля и аз да снимам на Гаррис Мод. Не съм... Да, ще има клипа на Гаррис Мод. Ще направя... Не знам, топ 5, топ 10 там някакви модове. Да ви покажа. Ако най-сетне някакъв кил да направя. Долу има цели, бе. Ай, сето съм убил. Те се крият там и кемпят като... Не знам като си просто.
Както ми върви с 150 FPS, ми пада на 30, като почва да снимам. То се вижда. No scope. Мисля да като свърши тази игра, нали, 15 рунда. 15 рунда и ще свършва клипа. Много е малък, защото отново снимам с бамби кампони. Не мога да намеря някоя яка програма, никой нищо не ми казва. Да. И музиката и в нацията да не се чува. Аз съм много слаб. Това не беше от това, просто съм слаб. И също, когато си взема новия комп, ще има много клипове на компетитив. И ще игра много, ще снимам, нали, казваме на лигичка, ще снимам на Лига, на Garry's Mod, на CSGO, на... Вие ще ми предлагате някои игри там, които се играят, които искате да гледат, които се играят. Опа. Не бяга, Жуе. Нищо. И ще мисля. Да, естествено, че ще мисля. Аре, нещо. Най-много се трябва на бандикама, че само, нали, 10 минути. Поне аз направих поне по един час да снима, обаче не знам дали ще стане, понеже е бъга. Да, 14 рунда. Добре, ще се постарая да не набия толкова лесно. И така като ми дойдат отстрани, много са грозни. Гледайте го тоя. Направи къти. Той е Global Elite. Вижте му бронз медала. Това е бронз медала. Вижте му просто медала. Вижте. Не знам дали в сервера има такива медали. Да си купувам, обаче до сега не съм намерил. Така. Медали. Другия не знам къде е. Той ще ме вземе, нямам шанс просто. И, значи, ви като мой си напишете и така. И ставате VIP. И като сте VIP, може да мятате ножове. И той в момента ми метна нож и ма хедшотна. Така. Махайца. Защо е? Добре. Аз съм терорист. Добре, аз съм терорист. Ние ще бием. Мисля. Тя руснаци, бе. Той Нави направо. Вижте, той просто... Не знам, някой моля да го спре, въобще не знам как сме направили 14 раунда. И ето, отново ще тепят. Ето, на ето това място. Много мразя да ме кемпят. Просто женска работа, някой да кажа. Някой да не се изнервика постоянно. Всеки раунд и тук ми стоят и ме чакат. Добре, те ще на къмбахни, че набият 100%. Са.
Дали ще успеем?